Ето, това е въпросната септична яма. Водата избива ето тук, от и този бряг. Къщата е отгоре, от тук не се вижда добре. Погледнете за какво става дума, за какво иде реч. Кал и киша. И това е така от пролетта на 2014 година. Вечер е бъдни вечер на 2015 година. Тук водата се премества от горната улица и слиза на долната. Като тръгва, ето погледнете кишата, като тръгва тук, покрай този бордюр и тук върви по края на улицата, където има изградена една подпорна стена, която всъщност крепи улицата да не се срини. Ето, виждате добре колко дълго и от кога се движа. И това върви тук по цялата улица, като в момента ще се забързам. Вие го виждате. Така, ето. Тук, понеже днес времето беше много слънчево и топло, е започнало да поизсъхва, но до вечера като продължи, ако утре ви го снимам, ето тук всъщност се вижда петното, където водата също се събира и от тук също тръгва вече по тази улица надолу, когато е в по-голямо количество. Сега ще обърна, за да погледнете долу-горе визуално за какво иде реч. Къщата е и тази, която се вижда в средата на центъра. Всичко това идва от тази къща, понеже септичната им яма е точно и там долу. Това е едно разстояние, според мен, от около, значи тук са 6-7 метра, още 30-тина и оттатък 10-тина, значи около 50 метра по тази улица до мястото на образното кръстовище, където се сливат улиците. Ето, това нещо тук таи вече повече от година и половина. Тук стената ми отдолу е мокра. Ето, тук се вижда добре и локвичките, образувани от тази гняз от битово-фекални води, преливащи през септичната яма, която не е почиствана изобщо откак съществува. Защото ако беше почистена, поне щях да съм видял. Така е.
Няколко пъти са подавани сигнали при кмета, но кмета казва, че не си спомня такова нещо. И сега ще се наложи да пуснем писменна жалба, за да може поне следващия път да си спомни. Това беше, дано да има ефект от цялата тази работа, защото повече не може да продължава така.